Европа вече не може да разчита напълно на Съединените щати и трябва да поеме съдбата си в свои ръце. Според испанския анализатор Хесус Нуниес, трансатлантическата връзка е сериозно разкъсана, а стратегията за национална сигурност на Вашингтон вече включва идеята за отслабване на Европейския съюз. Няма никакво съмнение. Това заяви Ангела Меркел още по време на мандата си като канцлер на Германия. Европа вече не може напълно да разчита на Съединените щати и трябва да поеме съдбата си в свои ръце. Сега това отново се потвърждава от канцлера Фридрих Мерц, който заявява, че трансатлантическата връзка е разкъсана, коментира испанският анализатор Хесус Нуниес. Когато към това се добави и фактът, че в стратегията за национална сигурност на Съединените щати се съдържа идея за отслабване на Европейския съюз, става ясно, че Европа се превръща в обект на натиск. Целта е да бъде разрушена общността от интереси, която обединява 27-те държави, така че всяка от тях да бъде оставена да действа самостоятелно. Защото нито една страна, нито Испания, нито Германия, нито Италия, нито Полша няма сама по себе си капацитета да се противопостави на натиска, който САЩ могат да упражнят. В този контекст Доналд Тръмп се разглежда като пряка заплаха за Европа. Според Хесус Нуниес, ако европейските държави се ограничат само до декларации и политически изявления без реални действия, последствията могат да бъдат сериозни, както по отношение на Гренландия, така и при други бъдещи геополитически процеси. Той посочва, че се оформя нов световен ред, базиран на сфери на влияние, в който Съединените щати се стремят към пълен контрол върху американския континент, от Гренландия до огнена земя, включително Панама. В този процес Вашингтон цели да ограничи влиянието на държави като Китай и Русия, като използва всички налични инструменти – икономически, политически и военни. Тази стратегия се свързва с опит за възраждане на тъй наречената доктрина Монро, адаптирана към съвременните геополитически условия.